Честито, татенце! Мерси! Да си жив и здрав, да ти е живо и здраво детето. Как се чувстваш като баща вече? Много щастлив. Те първа се надявам да бъде още по-щастлив, защото те първа той вече ще почва да прави такива по... характерните, нали, за децата, готини физиономики. Много се радвам, че е живо и здраво най-вече. Съпругата ми също е много добре, за което много се радвам. Всичко е 6. Бебенцата е много хубаво, за което много се радвам и така. Сигурно си много развълнуван. Да, още, още. Все още даже ме държи от няколко дена, така още не може да ме пусне тоя... това готино чувство, така да го кажа. Как кръстихте детето? Детето кръстихме на моя баща, казва се Тони. Той със сигурност е много щастлив. Всъщност вие бяхте казали, че така мислите да го кръстите. Сега вече щастието е изпълнено до край. Абсолютно така е, да. Вики, ти вълнуваш ли се периода, притесняваш ли се, когато трябваше да се случи всичко в четвъртък или петък? Когато се случи. Да, имаш ли притеснение, трепериш ли? Защото... Разбира се, че имах притеснение. Всичко да мине нормално, молихме се на Бог. Слава Богу, Бог ни дари се едно много красиво бебенце. И надявам се пътя му да е светъл от тук нататък. Дай Боже, нека му е светъл, наистина. Имаш ли, усеща ли се вече, че има глас? Той е много мъничък много още. Глас има, много глас има. Надявам се да надмине нашите успехи с моя уникален баща. Наистина малкия, още от сега така му пускаме музичка. И някак се усеща, не знам. Съдбата ще реши какво ще стане, но съм сигурен, че и той ще поеме по нашия път и наистина има много глас. Ще помагаш ли на майката да сменяте памперси, да го къпете? Сигурно той е едно съвсем малко сладко невинно същество, знам ли? Не, тя е по тая част. Те с моята майка там си... си помагат, си разменят кой какво да прави. Аз съм по целувките, по подаръците и така. Освен всичко, пусна и чисто нова песен, която също се оформя бързо, набира скорост си като хит. Тя, защо точно такъв стил избра? Защо е по-баладична, по-различна? Защото тази песен всъщност аз бях я подготвил още от доста време и ето че сега и дойде времето и на нея. Много ми харесваше от самото начало песента. Тя стана все още по-хубава и по-хубава благодарение на големият ни приятел и голям музикант Даниел Ганев, който много помогна с аранжимента. Благодаря на Мариета Ангелова за уникалния текст, който написа на песента. Песента много се хареса на публиката, което ме прави изключително щастлив. Пожелаваме ти много, много късмет и да направиш една песен за майката и детето. Ще направя скоро време и това ще даде.